Здравейте, намираме се в Благоевград, на кастинга на Мед ТВ в пиано бар Благоевград, за да вземем едно интервю от Роро. Ето го и Роро. А защо не? Ето го и Роро. Намерихте ли потенциален водещ за Мед ТВ? Ами, всички хора, които идват тук, са един вид потенциални водещи. Някои от тях са малко по-потенциални. Чакай да не се бориме тук. Благодаря. Добре съм, много съм добре, много ми е готино съм тук в Благоевград. Няма шум, няма трафик, всички хора стоят по кафетата, бездействат, пият и се веселят. Това майче беше реклама на Благоевград, не знам. Няма реклама. Тук се чувствам като в санаториум, много ни е приятно. Страхотно. Я ни кажи, какви са основните качества, които трябва да притежава водещия на Мед ТВ? Да бъде необикновен, да бъде малко откачен. Ние като цяло телевизията така бягаме много свирепо от клишета и рамки. И затова един водещ трябва да бъде така освободен, готин, да не му пука много и така нататък. Сега аналогичният въпрос, с какво МАТ ТВ се различава от останалите телевизии? Със същото. МАТ означава малко луд, щур. С абсолютно всичко се отличаваме. С подбора на музика, с предаванията, с водещите, с това, което сме решили да правим тук в България, да подкрепяме много така стабилно българската музика, да й помогнем да се стъпи отново на краката. И всъщност основното е, че искаме да създадем една сцена за всички изпълнители, една публика, да спре тази дискриминация, да помогнем на поп-фолка да еволюира, да направи една стъпка нагоре и поп-музиката също да изнесем на същата сцена. И да почне да се случат някакви работи. Крайно време вече, защото последните години всичко беше тотално умряло. В тази връзка, каква е логиката на МАТ Secret Concert? Значи ние каним изпълнителки, ето сега например новия концерт с Анелия. Да, Анелия наистина е правила дълго време поп-фолк музика, но идеята е, че на този концерт тя за първи път ще има уникалния шанс да се представи в различно амплуа. Тоест тя няма да представи свои песни от репертуара си, ще представи нещо друго много различно. Това е всъщност формата на тайните концерти, че всичко е тайно, всичко е неочаквано, всичко е изненадващо. От момента, в който се качиш на автобуса и те заведат в някаква неочаквана посока, влизаш в някаква полуразрушена фабрика хартияна на 100 години и гледаш концерт на Десислава, която пее парчета на Майкъл Джаксън и Аеросмит, нали? Смисъл готино. Просто обичаме да се базикаме, да правим различни неща, да експериментираме малко, да посъбудиме зрителите. Това е общо взето за МАТ. Какво ново, освен новия водещ, да очакваме от МАТ ТВ? Едното ново нещо вече се случи, искам да го спомена. Миналата седмица в Атина се проведаха годишните награди на МАТ Video Music Awards. За първи път там заведахме български изпълнител. Те поканиха за първи път български изпълнител, който пя на огромната сцена, защото е невиждано, аз си глътнах езика. Десислава беше там. Изпя парчето на Duffy Mercy с един техен много известен изпълнител и предизвика фурор. В момента цяла Гърция говори за Десислава и освен това там имаше една категория за най-добър български клип, който зрителите в МАТ България избраха и победителите отидаха на церемонията за да си получат лична награда. Това бяха Planet Magic Live. Това се случва сега, а от есента много нови предавания с водещи, които сега ще изберем. Много концерти за българската музика и все така различни. Просто се надявам повече хора да намерят МАТ, да открият МАТ на телевизора си и да видят нещо наистина различно. Защото голям цикъл настана и искаме да разчупиме всичко. Сега малко те върна назад. Ако ролята ти, поне според мен, в ММ беше да възпитаваш един малко по-различен, интелигентен вкус, музикален в тогавашното поколение, каква е ролята ти в МАТ ТВ в момента? Същата. В смисъл, аз никога не съм възпитал, по-скоро съм споделял свои гледни точки през цялото време и така съм давал всичко, на което съм бил способен тогава, за да се случат нещата и тук в България. Давал съм всичко за българските изпълнители и групи и сега правя същото, макар и зад кадър. И ми е доста интересно. Камерата малко ми липсва, но в момента един много важен етап въобще за българската музика, която се нуждае от хора като мен, като те въобще, от медийно внимание.
и искам много внимателно да си изиграя картите и да покажа всичко това, което съм научил през годините, защото точно в момента наистина и родните ни изпълнители имат нужда от това. Така че нищо не се е променило, все още съм толкова надъхан, даже още повече. Същите идеи, които съм ги имал преди, сега ги развивам все повече и повече и ги прилагам просто от малко по-високо ниво. Носталгия към ММ? Ами, не би го нарекал носталгия. Всеки човек изпитва носталгия към отминалите дни, ама носталгията е едно такова сладко и много прилепчиво чувство, което много започва да дълбае, да се разраства. Аз предпочитам да гледам напред с това, което е зад мен. То си остава тук. Там моментите в ММ никой не може да ми ги вземе, но гледам напред, където ми е все по-интересно и по-интересно. И така. За поредна година 2 награди на медийния фестивал в Албена. Дай съвет на другите медии, как и те да вземат награди от този фестивал? Съвет на другите медии, така да отворят очите, да се протегнат така хубаво, да станат, да се изтупат хубаво така, да глътнат 2 глътки въздух и да направят нещо. В смисъл нещо различно, нещо извън рамките. Просто всичко вече е толкова изчерпано и консумирано. Трябва да има стрес да се случват нови неща. А нещо ново, което ще посъветваш българските изпълнители в съвременната българска музика? Да използват момента, настоящия момент. Сега тръгва експресния влак. Ама тръгва с такава сила, че ще видите до края на годината какво ще се случи. Отново има някакъв страхотен бум на български клипове. Музикантите са по-готови от преди, по-надъхани, защото дълго време спяха последните 2-3 години и сега виждат, че ни се показва една нова сцена и с страшно така, с страхотен ентусиазъм правят невероятни неща. Факт е, че само за миналия месец ние получихме в МАТ около 20 нови български клипа, които просто всичките до един са много добри и мисля, че нашите изпълнители са достатъчно така интелигентни, разбират от работите и ще изиграят много добре и те картите сега. Сега може би едно клише въпрос, обаче кажи какво му липсва на българския изпълнител, за да пробие в чужбина? Липсват на български изпълнител по принцип му липсват добър продуцент, добър менеджер, който да се занимава. Все още поради липса на финанси самите изпълнители си движат нещата. Те самички даже ходят по телевизиите и си носят клиповете, сами си правят пиар. Трябва да са така 1-2 стъпала малко по-нагоре, трябва да са малко по-недостъпни, трябва да има някакъв мит около тях, трябва да има истории, случки, трябва да има добър менеджер, който да им направи някаква стратегия по-мащабна, смисъл по-напред, няколко крачки напред. И мисля, че този момент е дошъл, защото първият бум на българската музика преди години, тогава всичко беше така много аматьорско. Средата беше благоприятна за всяко семе, което хвърляш. Сега обаче нещата не са така и ако те искат да бъдат конкурентно способни на поп-фолк изпълнители, които имат продуценти и менеджери, и те трябва да направят същата крачка. Феновете ги чакат, но те трябва да излязат по подобаващия начин. С блясък, малко по-така намани, недостъпни, лекичко, с хубавите клипове и нещата ще се случат. Те вече се случват всъщност. Ще има ли място за рок динозаври като хора от твоята фамилия в МТV? Обаче голямо място. Ако направи нещо по-модерно баща ми, аз отдавна го юркам. Да, всъщност и тези музиканти имат място в МТV, но там е работата, че и те са се скрили малко по клубовете и свират, никой не прави клипове. Надявам се, че и на тяхната улица пак ще изгрее слънцето, защото пък те държат голяма част от историята. Има какво ще да покажат. С какво да завършим? Нещо ново от Роро? Ново от Роро? Нещо ново, какво да ви покажа? Тия неща, които мога да ви ги покажа, са леко невидими. В смисъл, сега докато си говориме, тук се върти емоционалното ми тяло, тук металното, тук духовното. Включил съм 12-та чакра, пред третото око 6-та чакра протичат ни много специални енергии, гледат към камерата. С тия неща се занимавам, но те са невидими и не мога да се изфукам с тях. Викат ме вече, ми режат главата, много се увляках. Отдавна не съм виждал камера и за това.
Добре. Много ни беше приятно. И на нас. Ами това беше от Роро. За Omai TV интервюто с Роро взе Мария. Сияй, мечтай, дързай с Omai. Чао, чао.